ресторанта беше пълен и хората много ме приеха радушно. Аз съм много доволен от заведението. Просто с радост всичко ставаше в заведението. Може би за първи път такъв човек влиза там. Столетни. Да. Няма начин. Но от храната не бях доволен. Или кафете уж телешки, наскарат те студени, сложи на малко картофи студени. Не умеем ли да посрещаме и българи находи в Гърция, защото умеят. Нема да се оправим ние